Добро утро, прекрасни хора! Да, знам, че естествения купнеж на всеки човек, естественото стремление на всеки човек, това е стремежа към еволюция, стремежа към промяна, стремежа към развитие и към това все повече и все повече човек да върви напред и нагоре. И това е най-прекрасното нещо, защото точно този стремеж е онова, което те кара да се движиш напред. Обаче, умееш ли истински да цениш онова, което имаш? Умееш ли истински да се наслаждаваш на това, което имаш? Умееш ли да се радваш искрено на всичко онова, което вече е в живота ти, на всичко онова, което вече си постигнал в живота си? Има много хора, които, постигайки една цел, една мечта, придобивайки нещо в живота си, независимо дали той е в света на материята или в света на духа, отново насочват погледа си напред, отново се фокусират към това, което нямат, отново започват да изпитват една вътрешна празнота, защото отново има нещо, което им липсва. Има хора, които колкото и много да имат в живота си, те никога не изпитват тази дълбока вътрешна удовлетвореност, защото непрекъснато гледат към това, което нямат. Познавам страшно много хора, които цял живот живеят като духовни бедняци, въпреки че имат материални възможности и материално спокойствие, само защото не умеят да погледнат, да оценят, да се насладят на това, което имат. Защото всеки път, когато ти насочиш твоя фокус към това, което нямаш, ти излъчваш от себе си чувство на липса. Всеки път, когато ти насочиш фокуса на вниманието си към това, което нямаш, към това, което все още ти липсва, ти излъчваш точно такива сигнали към Вселената. И всъщност, дори да имаш много, ти не можеш да му се насладиш, ти не можеш да го оцениш и истински да му се израдваш. Много е важен този баланс. При всеки човек има нещичко, което липсва. Колкото и отстрани да ти се струва, че онзи човек там има абсолютно всичко, за което ти си мечтаеш, онзи човек там със сигурност има нещо, което търси и му липсва в живота. Това е всеки при всеки човек, защото всичко онова, което ни липсва, е онова, което ни кара да продължаваме напред. Но дали умеем да ценим това, което вече имаме и какъв е вибрационният фундамент, върху който стъпваме? Един много-много ключов въпрос. Има хора, които имат прекрасна работа, обаче да кажем нямат пълноценна връзка с партньор до себе си. Има хора, които са финансово спокойни, обаче онова, което им липсва е здраве. Има хора, които са здрави и финансово спокойни, обаче не се чувстват удовлетворени от онова, което правят. Той им носи пари, но не ги удовлетворява, не ги изпълва с възторги, а така приятното чувство за удовлетвореност след всеки изминал ден. Всеки един човек, абсолютно всеки един човек, има нещичко, което търси, има нещичко, което му липсва, има нещичко, към което се стреми. И в това нещичко, което липсва при всеки от нас, това е онова, което те кара да се движиш напред. Това също е повод да бъдеш благодарен, дори и това, което нямаш, защото то е онова, което те кара да продължаваш да се стремиш и да вървиш напред. Много е важен този баланс. Абсолютно всеки човек има нещичко, към което се стреми и което липсва. Но, едно огромно обаче, абсолютно всеки човек, абсолютно всички хора имат безкрайно много неща в живота си. Въпросът обаче е на къде насочваш твоя фокус? Дали насочваш фокуса ти предимно към нещата, които ти липсват, или насочваш фокуса ти към това, което имаш с радост и благодарност и признателност?
Ето тук е голямата тайна, защото всеки път, когато си признателен за това, което имаш, всеки път, когато изпитваш благодарност за това, което имаш, това е вибрацията, която излъчваш към Вселената. Това е вибрацията, която се превръща в твоя точка на фокус, на привличане. Всеки път, когато ти стартираш деня си с отношение на липса, как нямаш стабилната връзка, от която се нуждаеш, как нямаш финансовото спокойствие, как отново като отидеш на твоята работа, няма да имаш добри хармонични взаимоотношения с колегите си, каквото и да е там онова, което на тебе ти липсва, не го превръщай в твой фокус. Нека то остане двигателя, който те движи, но да не бъде твой фокус. Точно тук е мястото на благодарността. Да умеем да ценим онова, което имаме и да бъдем благодарни за него. Абсолютно всеки един човек, независимо къде се намира, абсолютно всеки един човек, независимо в какъв етап от живота си е, дори да е в най-трудния и най-тежкият етап от живота си, дори такъв човек има много причини, има стотици причини, за които да бъде благодарен. Имаш много повече, за което да бъдеш благодарен, отколкото онова, което липсва. Въпросът обаче е, на къде ще поискаш да насочиш фокуса си, да насочиш вниманието си, да насочиш усещането си, да насочиш отношението си. Ето точно тук е благодарността, защото такъв е закона на Вселената. Когато си благодарен и признателен за нещо, колкото и мъничко да е то, това нещо започва да става все по-голямо и все по-прекрасно. Където и да се намираш в момента, дори да си на най-ниското според теб стъпало, имаш за какво да благодариш. А когато благодариш, благодарността, емоцията на благодарността ще те изведе малко по-нагоре. Където и да се намираш, емоцията, чувството на благодарността ще те изведе една стъпка нагоре. Където и да се намираш, ще отидеш малко по-нагоре. Благодарността е онова вълшебство, което прави така, че онова, което имаме, ако можем да го видим, да го почувстваме и да го оценим, ще се върне при нас в още и още и още. Така че наблюдавай през днешния ден, докато преминаваш през деня си. Накъде предимно насочваш фокуса си? Накъде предимно насочваш вниманието си? Защото фокусът и вниманието са нещо, което ти имаш право да избираш накъде да бъдат насочени. Дали мислиш предимно за нещата, които все още нямаш? Или мислиш предимно за нещата, които вече си постигнал и им се наслаждаваш и си искрено щастлив заради тях и удовлетворен? Това е изключително важно. И е добре да направим това разграничение. Не е нужно да не мислим за това, което нямаме, защото това е двигателчето, което ни кара да продължаваме напред. Въпросът е за кое мислим предимно. Защото има много хора, които наистина преминават през живота си, като минават през живота си в някакъв енергиен недоимък. Защото те толкова много се фокусират към това, което е напред, че всъщност целият им живот минава в липси, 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 липси на някакви конкретни неща, към които те се стремят. И точно тук е много важен този баланс. Да бъдеш благодарен за това, което имаш. Да влезеш в мир с мястото, където се намираш в момента. Да влезеш в мир с мястото, където се намираш в момента. И от тази позиция, когато си послал тази вибрационна подложка на благодарност, тогава да поискаш още. Тогава да дръзнеш, да пуснеш големите си мечти, онези невъзможните мечти. Тогава да поискаш чудесата да потекат в живота ти. Но когато ти искаш чудесата да потекат в живота ти, а мислиш за някакви липси, които имаш в живота си, разбира се, че това няма как да се случи. Между другото, изключително положителни отзиви получих за нашата вълшебна медитация «Чудото на благодарността в действие».
Това, което ми казвате, е, че тя събужда истинско чувство във вас, защото благодарността не е мисъл. Благодарността не е на ниво мисъл. Тя е на ниво чувства, усещания, дълбоки чувства и усещания, чисти чувства и усещания. Още сега, още в този момент, събуди усещането за благодарността. Събуди усещането за всичко това, което вече имаш в твоя живот. И веднага ще усетиш, че ще се почувстваш много по-слънчево, отколкото преди малко. Все още практиката не е излязла в YouTube, в iTunes. Все още всички, които ползват iPhone, аз също си я чакам там, защото аз също си я искам да си имам в телефона. Съвсем скоро вярвам, че до броени дни, часове, тя ще излезе и в iTunes за всички хора, които използват iPhone. Аз ще пусна в нашата групичка, когато вече тя е излязла, за да знаете. И ще сложа в описанието линкче към местата, откъдето можете да я намерите, защото тази сутрин аз се събудих с възхитителното чувство за благодарност, с кратката медитация за благодарност. Тя има две версии. Разбира се, навсякъде където е възможно. Кратка версия, около 15 минутки, която може да се ползва сутрин, защото сутрин човек има малко по-малко време, може да се ползва и като аларма за сутрешното ни събуждане. И разбира се, дългата версия вечер, няма нищо по-прекрасно от това. Да започнеш деня си с благодарност, защото поставяш тази вибрационна подложка, с която да стартираш началото на твоя ден. И няма нищо по-прекрасно от това. Да завършиш деня си с чувството на благодарност за всички тези малки, големи и още по-големи прекрасни неща, които си имал в живота си. Сега ти предлагам да доведеш в ума си, да доведеш в усещанията си прекрасни неща, за които си благодарен, прекрасни неща, които правят живота ти такъв какъвто е. Помисли си за всички онези прекрасни неща, за които изпитваш истинско и дълбоко чувство на благодарност. Влеги в себе си, събуди усещането за благодарност не през мисълта, а през сърцето и ето с тази енергия дай началото на новия ден, който ти предстои. Сега ти пожелавам да изживееш един супер вдъхновен, магичен и дагичен ден, защото когато човек умее да чувства, да изпитва и да вибрира в енергията на благодарността, живота няма никакъв друг избор, освен да му се представи в най-прекрасната си светлина. Вълшебен ден! До скоро!